Столицата на държавата е най-главният град в нея. Обикновено столицата е градът, в който се намират правителството и другите висши органи на държавната, законодателна, изпълнителна, съдебна власт, държавният глава, парламентът, върховният съд. В монархиите столицата често е там, където се намира кралският двор. Самата етимология на столица идва от престол. Често столицата е център на дейности от много голямо значение за страната – политически, икономически, културни и други. От Уикипедия, свободната енциклопедия. От създаването на българската държава през 681 година до днес, изследователите наброяват 10 града, изпълняващи функциите на нейна столица. Те отразяват политическото, географското и военното състояние на страната повече от 13 века. В хронологическа последователност в началото са Плиска и Преслав. Двете столици са свързани с българското държавно управление, наченато от първодържавника Хан Аспарух, преминаващо през реформите на княз Борис и достигащо до златния български век на цар Симеон. През първите десетилетия на 11 век, под натиска на Византия, българските царе Роман, Самуил и Гаврил Радомир изместват столицата последователно в Скопие, Преспа и Охрид. Военни загуби сполетяват и Самуиловия племенник, цар Йоан Владислав, принудително изградил Битоля за нова столица. През периода на Втората българска държава, като следствие от настъпилите промени в страната, статут на първи български град придобива Търново, а по-късно Никопол и Видин. След столетия национален гнет, 10-та поред българска столица се ражда на 3 април 1879 година. На този ден в залата на учредителното събрание на Велико Търново депутатите приемат с висшегласие предложението на Драган Цанков София да стане българска столица. След избирането на София за главен град на новоосвободената част от страната, тя се превръща в притегателен център за всички будни хора, които остават извън чертите на свободното княжество. Новата столица е град с богата хилядолетна история, разположен в сърцевината на Балканския полуостров и на оживен пътен възел, свързващ от векове Европа и Азия. След 3 април 1879 година тя бързо се издига в йерархията на българските градове, променяйки рязко облика си. За късо време тук се съсредоточава елита на нацията, включващ политици и общественици, преподаватели в университети и учени, публицисти, творци, интелектуалци, банкери. Изграждането на София като български първостепенен център в политическо, стопанско и културно отношение
привлича погледите и на милиони българи, останали под чужда власт в Северна Добруджа, Нишко и Моравско, Западна и Източна Тракия и цяла Македония. Етнодемографската структура на населението показва, че бежанците в София през 1888 година са 13% от цялото население на столицата. През следващите години този процент се увеличава още. Сънародниците ни в останалата под турско владичество Македония нямат друг избор, освен търсенето на реализация в свободното княжество. Те пристигат в града след въстания, афери и войни за национално обединение. София се превръща и в главна база на вътрешната македоно-одринска революционна организация. Ръководителите и идеолозите й Гоце Делчев, Георче Петров, Даме Груев, Христо Матов, Христо Татарчев, Тодор Александров, Александър Протогеров, ако не са в Македония с четите си, от тук столицата на свободна България дават своите напътствия. Някои от македонските българи, получили добро образование в България или в други държави, заемат важни постове в обществено-политическия и духовния живот на страната. Между тях има депутати, министри, световно известни учени, висши воени. В първите години след обявяването на София за столица, на кметския пост застава Димитър Трайкович от Велес, а по-късно и популярният учен педагог от Щип Йосиф Ковачев. От 1926 до 1931 година за премиер е избран ресенецът Андрей Ляпчев, който има особена роля в освободителното движение и в обществено-политическия живот на България. Особено място сред македонските българи, потърсили подслон в България, заемат охридчани, възпитани според нормите на отколешни регионални традиции в просветно-църковното дело. Бъдещият български публицист и дипломат Симеон Радев, който в началото на 90-те години на 19 век е ученик в Охридската прогимназия, наблюдава като ресенец внимателно поведението на охридските жители. Той забелязва: една особена учтивост в техните взаимни обращения, един начин на живеене, който не прилича на европейския, но не и на ориенталския. Една култура, която изненадва човека, когато пристигне в Охрид и го очарова. Историята на Охрид, родното място на плеяда известни македонски българи, заслужава специално внимание, защото чрез мнозина от своите герои той не само преплита съдбата си със столицата София, но и влияе върху цялостния й живот. Няма друг български град, който в старо и ново време да е бил такъв важен възел в българската културна история, както град Охрид. Тази голяма духовна сила той е придобил несъмнено като наследие от вдъхновената творческа дейност на двамата Кирило-Методиеви ученици Климента и Наума. Тези слова на професор Иван Снегаров присъстват като неотменим фон в повествованията на много учени, дръзнали да опишат събития от многовековната история на града-легенда, известен като българския Иерусалим. Историческите данни отбелязват неговото начало към 6 век преди Христа. През следващите столетия той ще бъде превземан от различни завоеватели. През 349 година преди Христа от Филип II Македонски. От началото на 148 година преди Христа
ще бъде подвластен на римляните. При царуването на Кан Пресиян ще бъде присъединен към българската държава, а неговите именити приемници, княз Борис I и цар Симеон, ще превърнат града във важен духовен център. В Охридската книжовна школа учениците на Кирил и Методий, Климент и Наум ще обучават на славянско четмо и писмо стотици ученици, дякони, свещеници и четци. По времето на цар Самуил градът става поредната пета столица на България. През 1375 година Баязид I превзема града и той влиза задълго в пределите на Османската империя. Въпреки това, още 4 столетия ще е средище на Охридската архиепископия. Според решенията, приети на Цариградската конференция през декември 1876 година и договора от Сан Стефано на 3 март 1878, Охрид е включен в пределите на българската държава. Берлинският договор обаче отдалечава мечтата на охридчани за живот под обща стряха с всички българи. Срещу гласуваната неправда следват съзаклятия, афери и въстания. Първо по Илинден през 1903 година срещу Османската империя, а след 10 години и срещу новите владетели от Белград, чистосърдечно определящи Охрид като гнездо на българското име и писменост. Мнозина от пристигналите в София охридчани са известни просветни дейци и книжовници, като Кузман и Климент Шапкареви, Григор и Кирил Пърличеви, Иван Снегаров, Наум, Евтим и Димитър Спространови, Антон Кецкаров, Васил Диамандиев, Георги Балашчев. Сред тачените имена във военната наука са родените в Охрид генерали Александър Протогеров, Климент Бояджиев и Кръсто Златарев. В София идват и известни революционни дейци, които са еднакво познати, а по-късно и признати и в Охрид, и в Скопие, и в Солун, и в София. Нека ви представим двама от тях. Кузман Шапкарев. 1 февруари 1834 Охрид, 18 март 1909 София. Да се издигнеш със собствени усилия от син на бедни, безграмотни родители, от човек с 4-класно образование, и то получено в гръцко училище, до значението на един от най-заслужилите за своя народ деец и до висотата на дописен член на една академия на науките, това граничи почти с чудото. Тези думи на Иван Шишманов са за известния фолклорист и учител, книжовник и общественик, публицист и действителен член на Българското книжовно дружество, днес Българска академия на науките, Кузман Шапкарев. От 60-те години на 19 век Кузман Шапкарев изпраща дописки и статии в редица български периодични издания. Вестниците Българска пчела, Гайда, Дунавски лебед, Зорница, Македония, Марица, Право, Цариградски вестник, списание Читалище. В тях разказва за унищожаването на ценни старобългарски ръкописи. Спира се подробно на първите проповеди на български език в църквите, на първите преподавания на роден език в училищата в Охрид и Охридско. Полемизира не само с гръцките превърженици на Мегали Идея, но неведнъж разобличава и опитите да се представят цяла Македония, част от Северна Албания,